И така, здравейте от мен, Лучано. Искам да направя специален поздрав за двете рожденички, за Ангелина и за Криси, от тати Мишо, с пожелание да бъдат живи и здрави, много успешни във всичко, да се радват на живота и да бъдат все така обичани от мама и тати. Следващия музикален поздрав е специално за вас, по случай вашия рожден ден. Бъдете живи и здрави! Който има дъщери, дар от Бога само те, топлят бащино сърце и на мама сърце. Който има дъщери, дар от Бога му са те, топлят бащино сърце и на мама сърце. Големи да пораснат, на мама да приличат принцеси, мама да милуват, тати да целуват, Ангелина и Криси. Големи да пораснат, на мама да приличат принцеси, мама да милуват, тати да целуват, Ангелина и Криси. Това беше за двете рожденички, за Ангелина и за Криси, от татко Мишо. Специален поздрав от мен, Лучано.